само като ги вкарваш нагоре. Да отпускаш коленете и да завиваш като ги вкарваш нагоре. Полегато е. И надолу тялото и напред. Това е да пестиш от влек. А? Пестът от влек. Право има тук. Ма
napis. Trebaš je fajn černot, ono tjela červen. A? E što taj sinja? A? Nekada ti je stov plus. E tam mislim, stov, buskujet nikad v gori.